Добро утро! Епизод номер 449 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е: ако не са го чули, не съм го казал. Ако не са го чули и разбрали, това означава, че не съм го казал, не съм го обяснил. Заглавието на този подкаст всъщност е послание към всички ръководители на екипи да поемат 100% отговорност за това в комуникацията си с екипите, без да се изминат ръцете с хората, с тяхната разсеяност, безотговорност, сочене с пръсти към другите, избягване на обвиненията, криене зад правила и инструкции и да погледнат към себе си за това, че ако някой нещо не е разбрал както трябва, а вие сте ръководител на екип, това означава, че вие не сте го обяснили както трябва. Докато на човека отсреща не му стане кристално ясно точно какво трябва да направи, каква е целта, какви са правата, отговорностите, кои са ресурсите, с които разполага, какъв е времевият интервал, в рамките на който нещо трябва да се случи. Ако те не са го разбрали, ако те не са го чули, това означава, че вие все едно не сте го казал. Това е толкова. Чисто и просто. Но репликите от рода казах им не ме разбраха, 10 пъти им го казах и пак не могат да го разберат, това просто означава, това означава едно просто нещо. Ако 10 пъти казвате едно нещо и не ви разберат, просто не може да обяснявате. Това не означава, че хората не могат да разбират. Това означава, че вие не може да обясните на тези хора, с които работите в момента. Света става тотално хубаво място, когато човек поеме 100% отговорност за всички неща, които не харесва около себе си в екипа. А на 100% за нещата, които не харесва на първо място, естествено, у себе си. На толкова е лесно, нали, да оправите някой друг. Всички са майстори на това. Да виждат, да дават съвети. Да виждат от другите какво трябва да подобрят и да дават съвети. Нали. Светът е препълнен с такива майстори, с такива съветници и разбирачи. Но света е не чак толкова пълен с търсачи. Хора, които търсят за себе си, да си погледнат. Защо моят екип не ме разбира? Защо казваме, си мисля, че казваме едно и също нещо под всякакъв ъгъл и пак не ме разбират? Търсачи на истината. Защо не се случва това, което искам да се случи? И ако не са го чули и разбрали, това буквално едно към едно означава, че все едно нищо не сте казал. И честно казвам, толкова ми харесва това послание, че не бих добавил почти нищо в повече. Ако искате да влезете в по-голяма дълбочина, значи от разбирач трябва да станете търсач. От разбирач, че вие знаете, другите не са ви разбрали, трябва да станете търсач на истината за това, защо не ме разбират. Ако другите не са ви разбрали, ако те не са ви чули, това е все едно, че нищо не сте казали. Това беше за днес епизод 449. Ако не са го чули, това означава, че не съм го казал. Ще се видим с някой от вас, от слушателите и зрителите на подкаста, на 10 март в Пловдив, пивоварница Каменица, и на 2 април в Бургас. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!